организирали неформална сбирка на Баском, Соаре в парка, в докторската градина, където искаме да споделим колко яко е да бъдеш част от Баском семейството и какво представляваме като хора. Дни са потвърдили, според мен ще дойдат поне 50 човека. Страхотна емоция, отново едно чудесно събитие, организирано от Баском, да събере хора от индустрията в неформална обстановка и съответно да можем да обменим идеи, опит и да помислим за бъдещето на индустрията. Добре дошли на всички потенциални и настоящи членове на Баском. Ако не сте успяли и днес, ще направим пак такова събитие и ще се радваме да дойдете, да ви разкажем повече за организацията, за това какво правим и как можем да сме ви полезни. Защото заедно е по-добре от по-отделно и защото заедно можем повече и защото има много общи проблеми, които трябва да борим.